Така добре ли е, добре, началник? Добре, добре. Ай, че ми сте на кръста. Хало? Погребите ли са? Какво стана с дървения материал? Кога пристигат? Момент да запиша. 17-ти, вторник. Благодаря. Хало? Сливницата му щях да те търся. Но другаря Лелин не иска двойни. 4, нормален формат. За тухлите. Кажи му, че са за племенницата на министъра. Обаче тези тухли са за племенницата на министъра. Каза, че плашим гаргите. Кажи му, че му отпущам 5 бутилки от моите фондове. Хало? Имаш 5 бутилки Смирнов. Предлага да ме вземе от работа с колата си. Знаеш да се занасяш. А когато е за работа? Ти гледай, аз тебе да не те изям. Че хвърчат хълги первази. И ти още малко ще се съгласиш. Ами, ако е в интереса на работата. Повикай бай Васил. Само него.